По-добре. Пътят към свободата се оказва по-дълъг за подсъдимият за грабеж Хосе Мартинес. За да стигне до двора, където го чака осъденият на 20 години за убийство Николай Николов в шапката, на Мартинес се налага да преодолее стена. В работилници към паровата централа е избит отвор в стената, следствие на което лишение от свобода Мартинес е проникнал в приземен етаж на затвора. Движейки се в приземните помещения е стигнал до решетка, находяща се на територията на Арес Ветилски, което също е в цялостната зона на затвора. Същата решетка е срязана и преодоляна чрез изкърпване. В същата зона е работил и лишение от свобода Николай Николов. Абсолютно непроверен автомобил с синя лампа посреща бегалците в двора, а основна роля за допускането на колата с категорично неустановен шофьор в Централния софийски затвор изиграва природна стихия. На 30 април всички бяхте свидетели на огромния дъжд, който се изсипа над София след 17:00 часа. Допускам, че служителят, който е извършил пропускателния режим, не е отишъл да провери личната карта, служебната карта, а евентуално този е показал през прозореца само. Не, човека не го знае. Бил е униформен. Проверката показва, че при бягството от затвора в София и при това от общежитие Строител в Бургас, откъдето на 5 май избяга затворникът Иван Гюров, до момента не е установено някой от служителите да е помагал на бегалците. Заради провалът в охраната на затвора в София, без работа ще остане хвостовият, пуснал колата с буркан зад решетките. Уволнен ще бъде и надзирателят от затворническото общежитие в Бургас. Останалите наказания са по-леки. Директорът на затвора е наказан с порицание, с санкции ще има и за заместник директорът, началникът на сектора по сигурност и дежурния главен надзирател. И накрая равносметката. За 5 години, от 2009 до 2014 година, общо 77 души се водят избягали от затворите у нас. В тази бройка обаче влизат незавърналите се от отпуск и отклонилите се от работни места, както и типичните бягства, като тези, за които ви разказахме сега. Благодаря ти, Венелина Григорова, с шокиращи разкрития за бягството на двама осъдени от най-охранявания български затвор. Ултиматум на лекарите към властта. Медиците искат спешна актуализация на парите за здраве до края на месеца. Алармират за нормативна промяна, прията между Гергьовден и Великден, според която болниците ще имат фиксирани бюджети, а преразходите над лимита ще остават за сметка на лечебните заведения. Ще се сбъднат ли най-черните страхове на обществото за връщане на пациенти? Отговорът от Мария Сакова, Съвързача Мария. Добър вечер от Здравната каса, на институцията, която управлява събраните от всички нас здравни вноски. Как се разпределят те? Точно това е ябълката на раздора. Още преди Гергьовден, Български лекарски съюз изчисли, че институцията ще завърши годината с рекордния дефицит от $500 милиарда. Стана ясно, че между празниците е прието постановление на Министерския съвет, което според медиците поставя твърди бюджети на болниците. Тоест, ако едно лечебно заведение влезе в разход над предвидения, то си остава за сметка на болницата. Извънреден събор на Български лекарски съюз във Варна осъди здравната политика и обеща протести. Бюджетите на болниците се определят на исторически принцип. Ако лечебното заведение влезе в преразход, обикновено парите над определения лимит се изплащат от здравната каса след проверка. На 24 април, един от малкото работни дни между Великден и Гергьовден, Министерският съвет приема постановление, което променя правилата за плащане на проведеното лечение. Според лекарите въвежда фиксирани бюджети на болниците, а надлимитната дейност ще остава за сметка на лечебните заведения. Тоест болницата има 1000 лева, лекува за 1000 лева и след това спира. Лекарите определят решението като нехуманно. Прогнозират, че вече ще се сбъднат дългогодишните страхове от връщане на пациенти и листи на чакащи. Ще доведе до отказ от лечение. Тъй като ако болниците, независимо от всичко, приемат пациентите и ги лекуват, това ще бъде за тяхна сметка. Българският лекарски съюз символично оттегли подписа си от основния договор с касата в знак на протест. Ясно е, че без регулация не може, но тя не може да бъде чисто финансова и административна в медицината. Това е абсурдно. Медиците поставят условия – премахване на спорната промяна и незабавно актуализиране на бюджета на касата.
Следват национални протести. Преди това, на 15 май ще се включат в Общоевропейския ден на лекарския протест. Ще спрат работа за 1 час по обяд, без да прекъсват лечението на спешни пациенти. От Здравното министерство отказаха интервю, но определиха обвиненията като, цитирам, спекулации. Здравната каса също запази мълчание, но потвърди, че от следващия месец болниците ще получават парите си по новите правила. Мария Савкова за протестите на лекарите. Благодарим ти. Кабинетът предвижда изграждането на сухопътната част на руския газопровод Южен поток да започне още тази година. Премиерът и министрите не са притеснени от готвения от опозицията вот на недоверие в сектор енергетика. Това стана ясно на изнесеното заседание на правителството в Ловеч. Акцент във второто изнесено заседание на министрите бе проектът Южен поток. Всичко, което зависи от нас, сме го направили и продължаваме преговори за постигане на добри, а не каквито и да е условия за българската страна. Във всички случаи не такива, каквито заварихме, когато поехме мандат. По този план тази година трябва да започне строителство. Това е съгласувано и с нашите европейски партньори и с всички държави, през които ще мине този газопровод, тъй като този газопровод е на Европа, той не е на България. Енергийният министър наводни настояванията от опозицията вот на недоверие към кабинета. С интерес очаквам да се запозная с евентуалните мотиви на опозицията, касаещи евентуалния вот на недоверие към правителството в сектор енергетика. Все пак да не забравяме, че именно сектор енергетика